Здравейте хора, как сте? Значи аз съм AlexBG, сървъра е Hardcraft. Снимам това клипче като последен геймплей в Minecraft 1.7, 1.4.7, извинявам се. В което ще покажа кое най-много ми липсва от този world в Майнкрафт, защото ако някой от вас не знаят, след 2-3 дни или там колко, не знам, мисля, че толкова някъде, ще има рестарт на World-а. Първото нещо, което най-много ще ми липсва е моята, т.е. не моята, а нашата Blaze ферма, моята AlexBG и на Hell No, Dark Devil и The Sniper. XP Farm. Така. Която е много добра. Събира се 30 лева за няма и 10 минути. Сега ще ви покажа как работи. Цъкаш това копче, блейзовете падат. Цъкаш пак това копче, това е друго копче. Тук тези двата камъка ги бият. Те остават на един удар с ръка. Аре ще ги бия с картофи. Цак, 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 цак. Просто да имаше да спални, сега няма много. И така постоянно. Както и да е. What the fuck, това е някакъв рандом shit. Второто нещо, което ми липсва е къщата ми. Както вече видяхте. Не е нещо особено, не се хвала, че е нещо особено. Аз и снайпер си я построихме, предимно снайпера, да снайпер. Не че нещо особено, просто съм си свикнал с нея, ще ми липсва. Така, трето нещо, което ще ми липсва е магистралата ми. Играх си 2-3 часа да я направя. Даже някой циганин ме изгрилфил, извинете. Вижте, боже, няма модератор да ги стега. Защо аз майка им ще не знам, извинете. Така, тук съм дал резиденцията ми под найем на някакъв смотлю. Найема не си плаща. И ще го стегаме скоро. Така. Какво да ви покажа още? PvP-то много ще ми липсва, макар че пак ще си има PvP, ама не се знае дали ще е същия мап. О, веднага фърчат срали към мен. Гледай го, то целен надупчен. Много добро си е PvP-то. Макар че в него се чувствам като българин в циганска махала. Само ме нападат като влизам. И така. Home XP Farm. И някакво да ви покажа друго. Исках да ви покажа всичко набързичко така. Не че нещо много да правя са клипове по 20 часа набързичко така и това е. Това е от мене. AlexBG. Няма ги и другите в клипа, съжалявам, момчета, ако го гледате клипа. И така, довиждане от мен, чао, чао.